Почва обратно броене. 5, 4, 3, 2, 1, начало! Здравейте, пичове, и добре дошли! Днес ще играем постапокалиптичен сценарий. Накратко по терена има различни видове провизии, като медикаменти, храна, боеприпаси и така нататък. Трябва да се здобием с тях. До тук всичко точно. Проблема е, че на някакво време идва радиационен дъжд. И ако не се скрием веднага, вярвам, че сте гледали Чернобил. Резултатът ще е горе-долу същия. Сега, сипи си кафенце или биричка, облегни се, отпусни се и се наслади на видеото. И помни, признавай си попаданията и подхождай с уважение към всички играчи на терена, без значение от кой отбор са. Майс. Давай. Има, виж. Типичен пример как Airsoft-а не е перфектен спорт. Пича на 2 метра от мен, обаче топчето го удря в джоба. Единственият вариант, в който може да разбере, че оцелен, е на звук. Само че в тази покотевица няма как да чуе. Призив към вас, не се ядосвайте, шанса човека отсреща наистина да е оцелен и наистина да е разбрал, че е оцелен и да не си признае изобщо не е висок. Правете си кефа, в крайна сметка това е само една игра. Тук има сходна ситуация, но този път разбивката ще ви оставя на вас. Кажете в коментарите какво мислите. Опитвам се да гледам отвън. Докато вървя към спауна, искам да ви кажа две думи за бранда, който движим с ATO Титан на мисълта Крум Airsoft. Втори сезон на Кръст Tactical Wear е в пълната си сила. Повече информация може да намерите в описанието на този тежък операторски клип. Също така, искам да благодаря и на всички мембъри на канала. Пичове, благодаря ви за подкрепата. Както съм го казвал и преди, въпросът не е в 3 лева, а в това, че някой ми оценява труда. Излизайки от спална, чувам сигнала, че започва радиационния дъжд и решавам да се скрия. Oh!
празно е 100% след бурята. Успяваме да вземем контрола върху голямата сграда и сега гения в нас започва да говори. Взимай, взимай! Взимай го! Взимай всичко и тичай без кутия! Докато има радиационна буря, един от нас с противогаз ще притича да вземе ресурса. Genius! Бурята дойде, взехме ресурса и сега го връщаме в базата. Това беше най-трудният за взимане ресурс от наша гледна точка. С тази мисия вече имаме от всички видове и генерирахме доста точки, тъй като точки се броят само на комплект ресурси. Комплект ресурси ще рече по един ресурс от всеки вид. Малко след това играта приключи. През цялото време лошите са ни водили по точки, докато не направихме тая извънземна мисия. Благодаря, че останахте до края на видеото. Steve, over and out. Ударен!